казват, че Търново е велико само в минало време. Казват, че страхът и зависимостите ще наделят над идеите за града ни. Казват, че трябва да се примирим с посредствеността, застоя и корупционната мъгла. Аз съм Йордан Терзийски и няма да допусна да жертват бъдещето на нашия град. Градът символ на българщината и величието. Градът, който обичаме и с който се гордеем. Градът, с който израснах и искам да растат децата ни. Завърших математическата гимназия в Търново. После архитектура, проектирах и строих в България и по света. И знам, че здравите основи на успеха и таланта се полагат тук, в общинското училище, на спортната площадка в квартала, в школите по изкуства. Битката за по-добро бъдеще е битка за всяка улица, за всеки квартал, за нашия град. Аз съм човека на Велико Търновци вече в 3 парламента и се уверих, че проблемите, които истински тровят живота им ден след ден са местни. Градът ни е презастроен. Няма удобен градски транспорт, улиците са разбити и тъмни, доходите са ниски. Градът има пари, а не се вижда къде се харчат те. Местната власт, вместо да гледа в бъдещето, мисли за мандати, поръчки и назначения. Време е за ново начало. Търново трябва да бъде търсена дестинация за туристи, бизнеси и амбициозни млади хора, а не междинна спирка по пътя между столицата и морето. Време е да си поискаме бъдеще. Затова се кандидатирам за кмет на община Велико Търново, за да реализирам програмата, която написахме заедно с вас, жителите на старата столица. Ние сме боляри, не крепостници на местни феодали. Можем да живеем в един сигурен, чист и подреден град, да не търсим достойни доходи другаде, училищата ни да отглеждат таланти, а родителите ни да получават качествена здравна грижа. Можем да отглеждаме децата с плодовете на нашата земя, да върнем живота в търновските села. Обещавам ви нещо привидно малко, но за мен доказва всичко. Ще работя така, че и утре и след 4 години да мога да ви погледна в очите и да ви стисна ръката. Влизам с енергия в битката срещу апатия. Влизам с решения в битката с популизма. Влизам с екип от експерти в битката срещу авторитарния модел на застоя. Битката е за Велико Търново, за нашите предци и нашите деца. И никой не е сам в нея. Заедно сме и сме много. За велико бъдеще на Търново.